Едно заключване, автоматично. Второ заключване, трето, четвърто. Все, все също специална. Бол този човека направи, това го отвориха. Сребери са. Това не са хора. Тикът имат на неправец. Вижте, има и аларма, сложих. Въпреки всичко, какво слагат на алармата, сега алармата ще се чуе. Така, продължаваме. Една ключалка, две ключалки. А за да вляза, 6 ключа на две врати трябва да отключа. Болтови така нататък. Сега, тук имах, он един викът водопроводчик, да ми смени пак стъклото. Беше чудено, то си личи. Доди човека ми го смени, купи така. Ето, не знам по кога. Вече 7-8 пъти съм сменяла. Тук има седало. Седалото ми беше чупен в кафяво. И имах една. На седалото, но има дъска. От, капак отгоре. Капака кафяво сложи го. Тук няма го. Хванал това. Сега от тук, вижте какво е направила. Той нещо тя го е начупила. Ето и тук ударяла. Ето го. Той нещо от нея е направено. Сега, вижте какво става нагоре. Продължаваме тук. Качили са Теодора, Проданова, Петър, Тютюжиев, явно и Александър. Те са две големи приятелки. Едната дори после доведе другата. Теодора Проданова дойде от една таванска стая преди 22 години. Носеше си багажа с една бебешка количка. Бедна, гладна. Така. И с ката долшото я търсиха да, да имат работа с нея, господари. Погледнете какво качили са горе при две седмици. Улуците начупили и направили дупки. И всичката вода, заповядайте, сега три пъти имах наводнение от тях. Аз съм на вилата нямама или съм Добрич по мои близки. И идвам, а и така вода. Така вода. Има обяснение от съседки, които идваха да чистят с мен. Вода насякъде. Всичко вижте как е. Това е за трети път. Значи аз като дойдох с нови мебели, с нови работи, купих, имах пари, имах възможности, всичко. Но, виждате в какво състояние е моето жилище, което аз съм го купила и платила до ключ. Тук имах бойлер. За два пъти бойлера, на два пъти бойлера, но тук го откачат долу щупен на земята. Така. Това нещо вече пето клекало слагам, седало. Седало, пето слагам. Значи, скоро го сложих, погледнете какво го направила. И тук е ударила, скоро ги прави майстора, дори той се дори минава как вижте, къде е ударено за щуп. Тук пасти, оставам, нали, гей в мен, тук сапуни, работа, всичко убира жената, гладна, няма какво да прави. Теодора, по-дамото, мъже и Петър, Тетюнжиев. Така, ето, къде ще чути, аз временно и оставих едно парченце, залепих временно. Вижте как е къртела. Вижте как е къртела. Това е правилно специалист, строител, който не може никога да падне. Казва, сградата ще падне, това няма да падне. Къртело, парчета ги няма. Сега този клер беше пълен с инструменти. Там горе чували пълно с инструменти, ма инструменти, които ви казвам. Вътре чукчета, като почнете резачки, те са от до строителни материали, строителни инструменти, които бяха на сина ми, машинки имаше там, дрелки имаше, всичко украдено. Всичко украдено, което им трябва. Другите боклуци са ги оставили, за мен да ги изхвърля. Сега, гледайте тук. От тук този бившия прозорец беше чупен, ама не знам, повече от 20 пъти съм правила прозорци. То вече нямаше как да се направят прозорците и взимах, извикаха тук, махнах го последно и сложих ПВЦ, поне за тук за този прозорец. От тук където е. Скоро го сложих. Отгоре течовите виждате къде са направени също. Тук гардеробите ми бяха пълни с одеяла, с чершафи, нови, аз имах супери, два супера съм имала, дрехи, които съм продавала, хранителни, всичко. Тук всичко украдено, празно.
Всичко е в нейните гаражи, в нейния апартамент, в нейните имоти.